Скъпи приятели, здравейте отново! Днес си купих ето тези прекрасни филенца от херинга. И сега ще ви покажа как ще си ги приготвя. Първото, което ще направя, е да ги нарежа ето по този начин. Филенцата са нарязани. Това, което сега ще направя, е да ги... Което трябва да направя, е да ги овкуся. Ще си ги подредя ето така върху дъската. Ще се намери място и за това. Добре. Сега посолявам. Това е чесън на прах. И черен пипер. Филенцата херинга вече са овкусени. Сега ще си приготвя панировка. Тук съм пресял около 200-250 грама брашно, към което ще сложа малко сол и ще прибавя 3 жълтъка. Така. И това количество бира. Сега започвам внимателно да разбърквам сместа. Вижда ми се малко по-гъсто, отколкото искам, затова ще прибавя още бир. Така, сега вече мисля, че е добре. Следващото нещо е да разбия белтъците.
С разбиването на белтъците вече сме готови. И сега внимателно ги прибавяме към сместа. И е време за паниране на нашите рибни филенти. Котлонът е включен, олиото вече е загрято. Взимаме си едно филенце, оваляваме го първо в брашно. И след това в панировката. Обръщаме ги. Супер! Ето, че първите филенца, скъпи приятели, вече са готови. Изваждаме ги задължително върху хартия за отцеждане. И продължаваме с панирането и на останалите. Всички филенца вече са готови и предстои най-хубавият момент – сервирането и след това хапването. Сега тук ще сложа майонеза. Така. Която ще овкуся с малко сок от лимон. Така, една семка изпадна, но това не е проблем, ще извадиме. Така. И малко чесън на прах, съвсем малко така. Разбърквам. Така. И си подреждам филенцата. Добре. Като върху всяко е, като
този начин пак ще изтиска малко сок от лимон. Добре. Още семки има, махаме ги. Така. Скъпи приятели, това беше моето предложение за панирани филенца от риба херинга. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!